Използването на ветрило не е нещо ново. Това е една чудесна традиция и лично аз вярвам, че тя няма никога да отмре по няколко причини. Първата причина е функционалната причина. В жегите ветрилото е един много находчив, много полезен аксесуар за прохлада, за доставяне все пак на някаква наслада. Да не забравяме и първоначалния замисъл за откриването на ветрилото и за разгонване на насекоми, на досадни, досадни животинки. Така че аз не мисля, че това е отживелица. Напротив, дори ако се вгледаме в миналото, историята на ветрилото, което започва хилядолетия преди новата ера в Европа, доколкото знам, 11-12 век то е пренесено и чрез кръстоносните походи, но това, което е добре да се има предвид, е семиотиката, езика на ползването на ветрилото. Тук говорим за етикет, говорим за невербална комуникация. Има наръчници, където може да прочетете, че, примерно, ако ветрилото ви е от дясната страна, това означава, че вие давате положителен отговор на флирт с някого, ако от лявата, че няма да го огрее, т.е. че отговорът е не. Също така, ако изпуснете ветрилото на земята си, това означава, че винаги ще му принадлежите и така нататък. Има много интересни, забавни неща. А когато става дума за ветрило, казвам ви съвсем откровенно, в съзнанието ми излиза, изпъква образа на кайзер Карл. Това е Карл Лагерфелд, един от наистина най-гениалните модни дизайнери, който 30 години, даже повече, може би 40 години преди да се отиде от този свят, реши да направи свой запазен знак ветрилото и той се появяваше не само през лятото и през зимата в различни сезони, винаги с ветрило в ръка. Бях много любопитен кое го е накарало, освен на традиционният мотив, да се отличава с нещо, да правиш впечатление, което за човек свързан с модата не е трудно да бъде постигнато, но някъде той в едно интервю в типично негов ироничен стил каза, че и ветрилото му служи като средство срещу хора с лош дъх. Дори и това нещо. Знам, че тази или миналата година Наоми Кембъл пък използваше ветрило, което е с моторче, което така улеснява самото раздвижване на въздуха. Много е интересна темата за ветрилата. Аз смятам, че това е чудесен аксесуар. Черните ветрила винаги могат да бъдат оптичен център, акцент в аутфита на една жена от една страна. От друга страна, знам, че напоследък са много актуални овалните форми, кръглите форми и така нататък. Това, което е особено характерно за модата тази година, особено през лятото, това са, както аз обичам да казвам, цветовете на дъгата, цветовете на сладоледа, на лагуната, на пясъка, на пустинята Сахара, пъстри жизнерадостни тонове. Много е важно да имаме предвид, че големи къщи, големи гиганти в сферата на модата и велики брандове лансират една по-женствена линия на обличане. Отново виждаме елементи, свързани с корсета, свързани с подчертаване на женската фигура. Също така актуални са силуетите, които напомнят на стила Арлекино от комедия Дел Арте. Изобщо една свежа, пъстра, жизнерадостна мода, която сякаш подсказва на хората, че трябва да направят и чрез облеклото необходимото, за да излязат от сянката на това прозаично всекидневие. Начин да преодолеят своя стрес. И тук, говорейки за всичко това, не можем да избегнем и темата Барби, тъй като най-актуалните тонове безспорно водят го за хита на сезона. Това е розовия цвят в различните негови нюанси, също така лавандулата, също така
цвета лайм, цветя, които са близко до природата, цветя, които действат на нашата душа, действат на нашето знание, действат на нашето настроение. Пак се връщам на розовото. Вероятно, вие знаете, че розовият цвят стимулира производството на допамин, хормона на радостта, хормона на удовлетворението. Друго, което мога да кажа за модата тази година, лично аз се радвам, че в нея нахлуват повече романтични елементи, повече женственост. Това става чрез бродерии, дантели, ресни. Плажната мода може да се разгледа от няколко гледни точки. Традиционно банският костюм е в две части, има тенденция за намаляване, за едно минимизиране на тези обеми, така че всеки, който здраво се е старал във фитнеса и всяка, разбира се, която е положила тези усилия, може да излезе, да се появи на плажа с съответното самочувствие. В същото време не го казвам за утеха на останалите, но много актуален хит в лятната плажна мода са целите бански костюми. Тези, които са на другия полюс, на силно изразените. Целите бански костюми дори се срещат и в разновидности с ръкави, което пък е един знак, че може и по този начин ние да се противопоставим на климатичните промени, можем и по този начин да намерим баланс между себе си и между природата. Важно е също така да не забравяме, че в плажната мода своята сериозна дума, своята тежка дума казва също така и устойчивия бански костюм. Какво означава това? Това означава, че на мода са плажните облекла, банските костюми, които са направени от рециклирани материи. Това са пластмасови бутилки, това са рибарски мрежи, това са въобще отпадъците от Световния океан, които след рециклиране са чудесна суровина, за да се направят актуални бански костюми. И всеки, който притежава такава дреха, да има така самочувствието, увереността, да каже, че да, аз също с нещичко помагам за тази борба с затоплянето, с климатичните промени, с замърсяването на природата. По принцип в облеклото, в човешката външност, аксесуарите, които носят хората, все повече знак за престиж ще бъде произхода на материята, произхода на суровината, и в това отношение аз вече и като преподавател от Националната художествена академия в специалността моден дизайн мога с радост да заявя, че нашите студенти все по-ефективно се служат с този инструментариум на рециклираните материи. Инструментариум, който им дава възможност да работят именно в тази посока. Посока на устойчивата мода.